Здравейте, приятели, аз съм Хенри Даки. Днес ще играем на Mortal Kombat X, защото не съм си теглил нова игра, така че дано да ви достигне тази игра. Чакайте да се влизна в стаята. Така, да започваме. За сила. Не мога да избирам кона, един път го взех. Аз ще бари Блейда Троф. Явно направи физион. Няма да покажа. Няма. Само просто ми направите. Не. Оле, да ртевам, ти затвори този капак. Така. Така. Аз не да стъпя за камера. Тъпшо! Не знам какво ще прави. Ако ти каже тъп, ще покажеш на мама. Нали? Ти ли си тъп? Ако си добър, ще кажеш пред всички хора. Здравейте, приятели, аз съм Алекс. Днес ще правим звук на моят телефон. Но ти не си тъп, ютубър не може да бъдеш. Ще кажа на мама как ми каза тъп. Къде го снима? Да видим. Oh my